Добро утро! Епизод номер 767 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата тази сутрин е строг, но справедлив. Ще видим в рамките на този епизод по какъв начин това се отнесе към вашата работа, като ръководител на екип, строг, но справедлив, а и ще завърша епизода с два въпроса за размисъл, които да ви помогнат така, от една страна да изведете нещо като научаване за себе си, някакво препомняне, но и конкретно действие, с което може да промените и подобрите начин, по който работите и общувате с вашите колеги. Та, първия така в порядък, в хронологичен порядък, нека да адресираме по какъв начин строг, но справедлив се отнася към вашата работа като ръководител на екип. Номер едно. Първият начин, по който се отнася, че обичайно това е едно от описанията, които най-често се появяват от менеджерите, тогава когато стартираме модул 1 на лидерските ни програми с нашите клиенти. Разделям още в самото начало на първия ден, който е посветен на себе управлението. Разделям хората в няколко групи за това да си дискутирате и да извика в съзнанието си как е ръководител от цялата им кариера. Обичайно хората имат 15, 20 и понякога повече годишна кариера като ръководители, не само като ръководители на екипи, но цялата им кариера е от този порядък в последните лидерски програми, които стартираме. Тоест, може да си представите за 20 години да видим кои са качествата и поведенията, и ще дам конкретен пример след малко, за това, които са оказали положително въздействие върху хората в тренинг залата. И хората започват. Примерно, за мен това е бил човек, който го е било грижа за мен като човек. Тоест, проявява човешко отношение, разбиране, в същото време обаче е бил твърд към фактите, твърд към нещата, които могат да бъдат постигнати. Има чувство за хумор, също нещо, което често се проявява, интегритет и така нататък, много неща, но от последната седмица в няколко групи се повтори това строг, но справедлив, и то при положение, че хората абсолютно не са свързани помежду си. В този случай от две различни компании с няколко групи, строг и справедлив. И строг и справедлив се отнася, т.е. хората асоциират в съзнанието си менеджерите, които ги вдъхновяват в тяхната работа, тези с които искат да работят, са едновременно строги и справедливи. Т.е. това е едното нещо, един начин, по който се отнася към работата ви, че ако вие се замислите за вашия прак ръководител, който най-вероятно ви оказва положително въздействие, не е само разбираш, не е само с човешкото отношение, но той категорично е заявявал за това кое е окей, кое не е окей. Т.е. не е имало, т.е. та строгост се проявява по-скоро по отношение на процесите и на принципите, а не строгост към това, към определен човек. Не толкова към човека, а към някой принцип. И втори начин, по който се отнася към вашата работа, е вече конкретно в няколко проекта, които имаме с 360 градуса обратна връзка, където хората си дават оценките за преките ръководители в частта, в която коментират какво оценяват добре и какво могат да променят. Също се появява това, че Еди Койси е строг, но справедлив. И тези хора, които имат такива коментари, обичайно дори имат и по-високи средни оценки за представянето си като ръководители на екип. На екипи в сравнение с хората, с които няма такива оценки. Строг и справедлив. И защо го казвам това? Ами казвам го това, защото хората във вашите екипи, които го оценяват тази строгост, са хора, които вероятно бихте искали да имате в повече във вашия екип. Тоест, тези, които не оценяват строгостта от добрата и страна, тоест гледат на това като на заяждане, дребнавост тогава, когато проявявате строгост към спазването на определени принципи и правила, може би тези хора само заради това, че им е неудобно, дискомфортно така общо зато им е неприятно, може би, да са от получаващата страна на тази строгост. Може би не искате да имате прекалено много хора в екипа си,
в този аспект. Да. Това са двете неща, по които се отнесат. На първо място хората изначално си заявяват, че такива хора ги вдъхновяват, ръководители на екипи, които са строги и справедливи, но и обективните 360 градусови обратни връзки също показват това, хората, когато коментират конкретно за представянето на преки си ръководител и нещата, които го правят добър, че е строг и справедлив. И искам да завърша епизода с два въпроса към вас за себе анализ, които да ви помогнат по някакъв начин така, да направите някаква промяна. И въпрос номер едно е следния. Замислете се по какъв начин лично на вас е въздействало тогава, когато ваш прак ръководител е проявил едновременно строгост и справедливост в вашите работни взаимоотношения, в идеалния случай в по-ранен етап от кариерата ви. По какъв начин това ви е въздействало и какъв отпечатък е оставило в начина, по който вие самите си вършите работата, това, че в определен момент ваш прак ръководител е проявил това качество и поведение да бъде хем строг, но в същото време справедлив. Тоест, свържете се с това усещане, което е било у вас и по какъв начин то ви е променило. И второто нещо, втория въпрос за размисъл е с кой човек или екип имам нужда да проявя тази строгост и справедливост, така че взаимоотношението ни и работното ни взаимоотношение да бъде по-гладко, по-професионално, по-добро. Епизодът е малко по-кратък, т.е. тема, малко контекст и въпроси за размисъл. И лично на мен много ми харесва този по-кратък формат с въпроси за размисъл. Но тези въпроси за размисъл са ценни едва тогава, когато има и размисъл след тях. Така че ви каня или да си ги изслушате пак и да си ги запишете, или пък всъщност едното не изключва другото, но след това действително да си отговорите, да видите кои са вашите отговори. Ще ги припомня пак на първо място. Кой е човекът, който проявявайки строгост и справедливост ви е въздействал положително и какво е въздействието върху вас. И на второ място, в кои области, т.е. с кои хора или екипи имате нужда да проявите повече строгост и справедливост, така че да има подобрение на взаимоотношението ви. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!